Един родител преди всичко трябва да дава и пространство на детето си да говори с него. Да му даде възможност да разкаже какво прави. Нали, играе ли на някаква игра, с кого играе на тая игра, с кого си пише. Нали. Естествено, че детето може да спести някаква информация, но все пак в възрастта на растежа децата трябва да имат пространство, в което да комуникират. Аз мога много лесно императивно да им наложи всякакви рестрикции. Чисто технологично имам такава професия, която знам как да го направя по възможно най-стриктния, най-ограничаващия начин. Не го правя, защото това няма да помогне. Това е все едно да се опитате да запълнете да спрете водопад с ръце. Като неговото устройство не е достъпно, ще отида на приятелно устройство в училище и ще гледа същите неща. Така че няма как да го спрете. Смисъл, добре е съответно да има някаква форма, докато особено по-малки деца, от 5 до 13 годишна възраст, не мога да ги сложите да си цъкат на телефона по 20 часа. Смисъл, и това няма никаква логика.